Рекламници уникални вестник на Марин Тино Нино тиражира мнението, че кралят на рока е жив. Марина, заповядай при мен. А дали адреса му не е някъде в Пловдив? Не, Грейсланд. Някъде в Пловдив е това? Не, не, щатите. А ти в кой квартал си в Пловдив? Кичук, Париж. По-силно говори с изнесен като певец глас. В Кичук, Париж, Пловдив. Да, благодаря ти. Какво е мнението на вестник Тино Нино? Кой ще стигне до финала? В момента вестник Тино Нино разследва случая. Стигна ли до някакъв по-сериозен етап в разследването си или все още не? Не. Не. Може би ще ни оповести в вторник на 19 юли. Може би. Добре, ще пееш песен на Елвис, неговата All is on my mind, което значи винаги в мислите ми. Елвис е винаги в мислите ти, затова просто го извади наяве и всичко ще е супер. Just never took the time. Just never took the time.